4 неща, които никога не пропускам в моя вечерен ритуал, дори да умирам за сън. След като вече съм си направила скинкер рутината на лицето, задължително преминавам към устните. Нанасям маска, тази е невероятна, хидратира устните ми много добре и на сутринта са супер меки. След това преминавам към лосиона за тяло. В момента използвам този на Rituals. Обожавам го, защото ставя кожата ми много хидратирана, копринено мека, а ароматът му е просто вълшебен. Следващата задължителна стъпка е грижата за ръцете. Нанасям от крема на L'Occitane. Много ми харесва плътната му текстура и усещането, което оставя. Попива бързо и подхранва много добре. И за финал нанасям от олиото на S&B за кожичките около ногтите. Много ми харесва как хидратира тази зона. Това е втората ми опаковка и го препоръчвам с 2 ръце. Това беше моят вечерен ритуал. Пишете ми в коментарите дали вие имате ваш. Чао и до скоро!